Аз съм Антони и съм креатив директор в United Partners. Креатив директор в United Partners е като шеф на бърза помощ. Всички брифове изискват бърза реакция, пълна концентрация и в много кратки срокове координация с клиента, разбира се, да доставиме креативната идея готова към изпълнението. UP се появи нощно време в моя живот. Едно време нощният живот беше активна част от моето ежедневие. Ние там се запознахме с голяма част от екипа, харесахме се и в един момент почнахме да сме си полезни и станахме едно цяло. Много пъти аз от създаването на идеята стигам и до екзекуцията, така че много пъти се налага в процесите на оценяване, на измислене, да си влезем и в редовите процеси и изпълнението. Което е много хубаво, защото така всичко ти подлежи на контрол и на удоволствие, защото повечето от нещата, които работим, ако не всички, са ни работа с удоволствие. Това, което научих, че нищо не е като преди, просто за 2-3 години нещата се променят толкова много, че почти няма никакво значение какво си бил преди, какво си работил. И трябва да се адаптираме към всички новости, във всички формати, които използваме, особено както излезе така популярния Artificial Intelligence. Именно тази динамика в бранша изисква един много сериозен подход на много различни хора. Голяма част от промените са толкова динамични, ти понякога можеш да вземеш абсолютно не човек с голям опит, но да го адаптираш към промените. Така че ние сме наистина много пъстър екип. Любимото ми нещо в работата е когато тя свърши и дойде момента да празнуваме с клиента.